Здравей, България! На пожар вчера ГЕРБ реагира на намерението на БСП да внесе вот на недоверие на тема корупция. Борисов строи ръководството на ГЕРБ да обяснят колко добре работи ГЕРБ за държавата и колко фалшиви новини произвежда БСП. Страх ли ги е ГЕРБ от вот на недоверие или пък от една малка разлика, която според MarketLink е само 4%, толкова според това изследване на социолози, е преднината на ГЕРБ спрямо БСП, ако изборите са днес. Питаме финансовия министър, който е част от ръководството на ГЕРБ, господин Владислав Горанов. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Да започнем с кратък коментар на това изследване. 4% разлика. За това ли има остра и така нервна и категорична реакция в неделния ден спрямо реплики от събота, от конгреса на БСП и от анонсите на Нинова за вот на недоверие? 4% пункта не са малко. Така че, ако си спомняте, имаше социология преди изборите през март месец, която даваше предимство на социалистическата партия и по-скоро, ако има някой изнервен от ситуацията, това е левицата, тъй като те се виждаха след президентските избори едни победители. И това, че не успяха да яхнат вълната на Радев, и до сега ги кара да се чувстват непълноценни, защото имат много народни представители, имат близо милион, но под милион избиратели, които гласуваха за тях през март месец, а всъщност са една доста така високодецибелна опозиция и това предполагам, че ги дразни. Иначе за вота, ако аз бях на тяхно място, щях да внеса много вотове до сега. За кое? Ами, винаги може да се измисли и да се търси кусур на управлението. Това е ролята на опозицията. Къде има проблем? Това е ролята на опозицията. Предполагам, че ако опозицията си върши добре работа, тя може да намери аргументи за доста сектори. Ако ние бяхме на тяхно място, отдавна щяхме да сме внесли много повече вотове, но сега прецениха, сега го внасят. Това, което всъщност обаче може да подразни обикновения страничен наблюдател, а за политиците от център дясно като ГЕРБ съвсем, е желанието на левицата да коментира точно тая тема. Вероятно, и тук без доза ирония ще го кажа, вероятно те са специалисти по темата с корупцията и това им е интересно. Но Зарков да говори за корупция има основание. Нинова да говори за корупция е неприемливо. Може ли да дадете пример, защо да е неприемливо тя да говори за корупция? Какво намеквате? Че тя няма право да говори за корупция, била... защото... Какво? Защото тя е участвала в приватизацията. Защото... Как? Приватизирала е нещо? Така се твърди. Как се твърди? Така се твърди, че тя е участвала в приватизацията на едно търговско дружество и то срещу минимална сума за активите. Тоест, разпродава е на безценица нещо държавно в частни ръце в полза на... Полза на себе си. На себе си. Полза на себе си. За кое дружество говори? Това сега е сериозно обвинение, така че може да се подхвърля. Така и... Вижте, аз не съм готов с наброски и с доказателства, но съм готов да ви ги предоставя във всеки един момент. Касае се за период, в който тя е участвала в приватизация на конкретно търговско дружество. Кое? Като е конкретно, то има име. Има име. И е? Ще ви го кажа, просто не си го спомням в момента. Ако погледнете в интернет, ще намерите документи. Тя е приватизирала нещо за себе си. Тя е приватизирала нещо за себе. От позицията на каква? От позицията на човек, който се снимаше с Бакарджиев, когато взривяваха мавзолея. И това също може да се провери. По времето на управлението на Костов, когато вице-премьер Евгений Бакарджиев. Тя приватизацията беше по този период. Тоест тя е ощетила обществения интерес, за да облагодетелства себе си. Твърдите ли това? Твърдим, че има доказателства за нейна връзка с приватизация на търговско дружество. А защо тогава не сте ги извадили или коментирали? Това за вас новина ли е? Така да се подхвърлят не ми е новина, но ако е нещо конкретно, би станало. Има конкретни доказателства за връзка на госпожа Нинова с приватизация. Добре, и без контрапримерите на нито вашите, нито на БСП за корупция, има един факт и той, поне според международно изследване, което не е поставено под съмнение, на Transparency, България си остава първа в Евросъюза по корупция.
нещата не се подобряват. Даже изоставаме в страните от региона. Отишли сме на 76-то място от общо 176 държави. Това не е ли отвратително, господин Горанов? Това не е ли показателно, че управляващите не искат резултат, след като падаме в тая класация? Дори губим позиции спрямо Румъния, Италия, Гърция. Там нещата се подобряват. По тази класация говоря. Вижте, сигурно ще се намери и друга социологическа класация, която ще покаже друго. Със сигурност имаме проблем с корупцията и не случайно това, което анонсирахме в предизборната кампания, административната реформа и намаляването на сблъсъка на обикновения човек, на обикновения гражданин с администрацията, е стъпка в тази посока. Естествено, има много какво да се извърви. Сигурно обаче едно. Държавата днес е по-добре от това, което е била вчера. И по икономически показатели, и по доходи, и по жизнено равнище. Защо сме първи по корупция в Европа? Аз не го твърдя. Transparency в изследването си го твърдят. Не мога да отговоря защо сме първи по методологията на Transparency. Как мислите? Защо сме първи според методологията и изследването на Transparency в Европа по корупция? Може би такова усещането на обикновения човек. Защото предполагам, че методите са социологически. И на база на усещане на човека, ако действително съпоставено с други държави сме напред, това е една тема, върху която постоянно трябва да има дебат в обществото, но това, което трябва да се прави конкретно, са нещата, които ние предприемаме. Трябва ли да припепим усещането си, ако проблема не е в усещането, а не в корупцията? Не, трябва. Напротив, във всеки един момент, и ние сме го показали като партия, в който се създаде съмнение, че има нещо нередно, ние се стремим да се изчистим. Не така, разбира се, стои въпросът при някои от нашите опоненти. Защото и в момента в българския парламент може да видите хора, които са с обвинения за купуване на гласове и то в затвора. Но те си стоят в българския парламент и гласуват закони. Има брат на депутат, то не че е лошо някой да е брат на някой, но... От Русе, за трафик и наркотици е задържан. Да, спонсор на социалистическата партия. Явно по техните морални стандарти това не са проблеми за да участваш в политиката. Ние винаги даваме точно обратния пример. В момента, в който се появи някакво съмнение за подобен тип поведение, се стремим да се дистанцираме от него. За корупция и за престъпност. Разбира се. Имате ли коментар на твърдение за нередности при обществени поръчки при здравния министър? Това се появи вчера при разследване на колега журналист Петър Нанев. Има одитен доклад, направен още по времето на служебното правителство, в който не се правят изводи, че има нещо незаконно. Разбира се. Как посрещате това като като разследване? Всяка сянка на съмнение е неприемлива. Всяка сянка на съмнение... Може ли да стигна до отстраняване на здравния министър тогава, след като се пуска такава сянка на съмнение? Свещени крави в правителството няма. Ние не можем нито като партия, нито като общество да закриляме подобни действия. Ако сме 10 години във властта и Борисов е за трети път пример, то е защото проявяваме особена чувствителност към подобни... Той в първото правителство ще смени 4 здравни министри. Във второто малко имаше укротяване на кадровото текучество. Отговоря за здравното министерство. Вие сега не изключвате такъв вариант, така ли? Да не направим фалшива новина? Не. Не бива да бързаме да правим каквато и да било новина. Гледахме вчера разследването на журналистите. Имаме документи, с които допълнително ще анализираме. Стоите ли зад здравния министър или още не знаете? Чули сме позицията на здравния министър. Ако, разбира се, трябва още един път внимателно да анализираме представената информация от журналистическото разследване. Ако има някакви притеснения или действително има нещо нередно, ние няма как да подкрепяме подобно поведение. Имате ли на този етап достатъчно... Не на този етап. Аргументи от страна на здравния министър да остане на поста. Чули сме неговата позиция. Вероятно това, което той прави, той доста затяга редиците, ако мога така да се каже, и запушва доста пробойни в системата. Това може да подозираме, че някаква ответна реакция на хора, които не искат той да продължи да бъде здравен министър, но... Вярвате ли му или вярвате на разследването? Аз му вярвам. Но
Разследването е повод още един път да проверим обстоятелствата и фактите около това, което се изнесе. Проверката ще е висша форма на доверие спрямо здравния министър. Кога ще имате становище, кога ще приключи проверката, за да знаем дали ГЕРБ стои зад министъра или потвърждава изнесеното в разследването и ще поиска смяната му? Предполагам, че няма да ни отнеме много време. Искате дата, предполагам, че до две седмици ще е ясна позицията по отношение на... До две седмици ГЕРБ ще се увери какъв е конкретният случай и дали да прави смяна на здравен министър. Дали това, което е, за което е обвинен или за което се обвинява здравния министър, е достатъчно тежко като нарушение или като действие от негова страна, така че да го натовари с политически негативи, несъвместими с неговата длъжност. Тези, които не са гледали, в общи линии става въпрос за обвинение и твърдение, че обществени поръчки са отивали при близки, при роднини. То има и такъв казус, морален. Дъщеря му набъркват. Набъркват дъщеря му, която живеела на съпружески начала с някакъв мъж, в добрия случай на думата. Просто трябва да се провери. Добре. Господин Горанов, кои политици са взимали пари от КТБ и прокуратурата не казва, въпреки писмото на Нинова и въпреки подписа на Борисов, че да, той е съгласен да се каже кои политици са взимали под някаква форма пари от КТБ, най-големия грабеж? Няма как да го знам. Няма как да го знам. Това, което публично известно, кои политици са влизали в банката и са посещавали Василев. Това знам. Защото се изнесе в публичното пространство. Кои политици са взимали пари? Знам някои вложители в банката. Политици. Но кои са? Вежди. Вежди с доста пари изгорява в банката. Той не ги ли компенсира през някакви сесии или не? Остана си с загубата, както всеки, който влага пари в лоша банка. Тоест при един политик, ето тук загубата, казвате, е налична. Тоест тия пари са отишли обаче при друг. Вероятно. Вероятно, пак казвам, не мога да го твърдя. Мога да твърдя, че съм видял документи или по-скоро снимки, изнесени в публичното пространство, с които определени политици са, е документирано, че са посещавали в банката Цветан Василев. И тези политици... Кого аз не помня? Тези политици, разровете си, има го в интернет. Ако не бъркам, едно от лицата със сигурност, което смятам, че съм видял в този списък, е Кирил Добрев. Но и това че нищо не значи. Влиза без пари, излиза с, така ли? Не, че влиза в банката и е записано, че той ще посети Цветан Василев. Днеска сте особено духовит. Добре, не искам да ви... казахте снимки. Имаше един момент, неприятен за вас, предполагам, в който ви бяха снимали с Пеевски на едно кафе, като казахте снимки. Въпросът ми е друг обаче. То мина много време от тогава. Били са други обстоятелствата. Пеевски, Цонев и Хамид Хамид обявиха, че ще внесат един законопроект против или срещу вторичното разграбване на КТБ. Ще го подкрепи ли ГЕРБ? Понеже беше анонсирано, че който е против, влиза в графата враг на народа и в общи линии на така медийната група, че е за олигархията с грабителите, с Цветан Василев. Имате ли избор да кажете не? И взехте ли решение? Ще подкрепите ли в ГЕРБ този закон? Много е. С тези автори. Не сме го коментирали, за да мога да говоря от името на ГЕРБ, но моят анализ на този законопроект е, че от една страна вие сте прав. Който не го подкрепи, ще бъде лесно обвинен, че не иска да създаде такова законодателство, което да даде максимален широк инструментариум за възстановяване на масата на несъстоятелността. От друга страна, натрупаните действия и бездействия от самото начало на несъстоятелността дадоха възможност доста от активите и обезпеченията в банката, колкото и малко да са били към момента на несъстоятелността, защото си спомняте, че тогава се говореше за една дупка от около 3 милиарда и половина в началото на този процес. Така или иначе, законопроектът предстои да бъде обсъден в Народно събрание. В него има, не съм специалист юрист, но едни доста сложни правни конструкции, които ще бъдат много тежко дебатирани в парламента, защото някои принципи, основни принципи в правото, се
се поставят на леко изпитание от законопроекта. Как ще се позиционирате? То това е по-скоро въпроса. Аз не искам да коментирам дали това ще е ефективно като законодателство. Не съм специалист. По-скоро го наблюдавам от гледна точка на това как ще се позиционирате вие. Ако зависи от мен, аз бих го подкрепил с аргумент, че всички възможни инструменти, които държавата има, в това число и подобен тип извънредно законодателство за конкретния казус, въпреки че извънредно законодателство по принцип е противоконституционно, но бих подкрепил и подобен тип законодателство, ако то ще даде възможност отчасти, макар справедливостта по казуса КТБ да възтържествува. Няколко думи за пицата тази година. Мисля, че Валери, само да не бъркам, Симеонов е казал, че е калцоне, богата пица калцоне. В същия момент синдикати за пореден път имаше и голям протест в петък и казаха, че това не е достатъчно, което се... не знам думата дава, тя не е подходяща. Дава и взима, но това, което се предвижда в бюджета. Вие каква пица обичате извън... извън финансите, питам, чисто като продукт, като меню. Рядко ям пици. Рядко ядете пица. Тази прилича ли на калцоне действително или на нещо друго? Икономиката дава възможност бюджета за следващата година да реши доста от натрупаните проблеми или поне да създаде предпоставка през допълнителния ресурс, който се осигурява. Обществото се успокои след банковата криза, след мандата на БСП и Орешарски. И това доведе до дигане както на потреблението, така и на кредитирането постепенно. Така че вече може да говорим за едни доста прилични растежи от порядъка на около 4% за тази и за следващите години. Така че темповете на нарастване на доходите в реалния сектор дават възможност да се направи подобна стъпка и по отношение на доходите в бюджетната сфера. Бюджетът за следващата година е скроен така, че да подсигури от една страна нормалното функциониране на държавата, от друга страна да даде възможност да се изпълнят основните ангажименти, които в предизборната програма на ГЕРБ и Обединените патриоти, разбира се, ние имахме отделни програми, но в последствие за целите на коалицията изработихме обща, да изпълни всичките приоритети, които са заложени вътре. И по отношение на образованието, и по отношение на администрацията, и по отношение на инфраструктурата. Едно уточнение. Вярно ли е, че в Дарик Радио сте казали, не знам, контекста май е бил за излишните специалности, но че висшето образование уврежда децата? Да. Какво имахте предвид? Защото така звучи странно. Имам предвид, кое му е странното? Висшето образование уврежда децата. Като изречение звучи странно. Извадено от контекста звучи странно, но ако говорим за това, че през последните 10-15 години се разруиха само и само да могат да поддържат една раздута инфраструктура образователна. Изкуствени и да специалност ресурс, без реализация. Това ли имате предвид? Това имам предвид. Без реализация и без добро качество в специалността. Как си представяте, че примерно малки университети, традиционно развити примерно в инженерните специалности, като Габровския университет, като Русенския университет, започват изведнъж да бълват специалисти, икономисти, да бълват юристи и нормално ли е това и естествено ли е? Друг е вече въпроса дали бълването на юристи и икономисти в една икономика, в която инженерните специалности са дефицит и ние искаме да я развием като икономика на високата добавена стойност и на индустрията, можем да го правим това само с икономисти и юристи. Но младият човек, първо за да отложи влизането в активен трудов живот и от друга страна, воден от собствените и на амбициите на родителя си да получи висше образование, попада на едно такова място. Аз не казвам, че всеки един от тези два университета, които споменах, е лошо място, но те са силни по друго. Да попада той на едно такова място, минават 4-5 години от неговия живот, инвестират се едни средства и в крайна краища, когато той излезе оттам, първо прекарал 4 години не на най-доброто място. Второ, учил не най-доброто нещо, което е основа за реализация. И в крайна краища не е ли този млад човек
подведен с това, че в последствие неговите очаквания за реализация са доста неадекватни спрямо пазара на труда и спрямо неговата подготовка. Да. На финал едно изречение. Ако вие трябва да избирате, ако върнете времето назад да си изберете образование или пък образование за вашите наследници, специалност, наистина с един пример. Каква ще е специалността? На всеки му се случва, както му е писано, училището трябва да е добро и достъпно за повечето хора. Това е по принцип. Вие какво искате вашите наследници да учат? Моите наследници трябва да си изберат. Аз сега ги подтиквам да учат математика, но те са още малки, така че като дойде време сами да взимат решение, тогава да го вземат. Благодаря ви, Владислав Горанов ни беше на гости, финансовия министър, в отговори на разменени реплики през почивните дни между БСП и ГЕРБ и в отговор на въпроси, свързани с бюджета и борбата с корупцията. Благодаря ви. Какво